Преди около 20 години BMW изкара на пазара X3, с което предложи SUV за средния клас. През 2017 се появи третото поколение, така че днес логично е да се появи нова генерация номер 4. Ето я вече при нас. Затова предлагам да закопчаем предпазните колани, да се облегнем назад и разгледаме най-важното. Но преди да анализираме визията, бих искал да обърна внимание на самото присъствие на X3, защото машината заема доста сериозна атлетична позиция. Към това имаме един определено доста изчистен дизайн. Видимо хората са работили с сериозни като площ повърхности. Нека обаче започнем с специфичната за BMW характеристика. Естествено това са бъбреците. Тук с подсветка става дума за опция, нарича се пакет Iconic Glow, така че ако желаете да имате светещи бъбреци, трябва да си поръчате точно този пакет. Прави впечатление, че предната решетка вече не е така гигантска, както например при серия 7, но решетката е също така винаги затворена, защото зад нея се намира цялата техника, която обслужва асистиращите системи. В този конкретен случай имаме хоризонтални ламели, но съществува и друг вид дизайн, който се ползва например при базовото изпълнение. За да ви го покажа, обаче ще трябва да прескочим до друг автомобил. Само секунда. Окей, чудесно, че сте все още тук и ако сега се чудите защо изведнъж вече не съм в студиото, а се появявам от офиса, то това се дължи на факта, че ще изразя едно становище, което казано по този начин вече всъщност не е съвсем коректно. Който е гледал нашето видео за серия 1, на него твърде вероятно дизайнът на решетката вече ще се стори някак познат при новия X3. Сега обаче не искам да издавам прекалено много, така че гледайте внимателно, а пък аз се връщам обратно в студиото. Защото с новият X3 за първи път ще има съвсем нов дизайн на предната решетка. Той изтъпва на тези вертикални и диагонални елементи. Тук те са цветово подчертани чрез алуминиева визия. Който предпочита решетката да е тъмна, ще трябва да си поръча опционалният спортен пакет. А между другото, тази визия на дизайна с вертикални и диагонални елементи ще се появи на други места в автомобила, с което предлагам сега обаче да се върнем към M50. Ето ни отново при новия X3 M50, за да обърнем сега повече внимание на предните светлини. Самата форма по принцип вече ни е позната от други модели, например съвсем грубо от серия 5. Затова пък така нареченият inlay, т.е. светлинната графика е напълно нова с тази форма на двойката латински букви L, между другото винаги с матрични LED. Освен това тук долу имаме въздушни завеси или air curtains. На пръв поглед отворът изглежда сякаш затворен, но при M-версията е отворен и по този начин подобрява аеродинамиката около предното колело. Добър повод да разгледаме също така джантите. Тук са монтирани по-големите. Като цяло се предлагат различни опции между 18 и 20 ницола при новият X3. И като започнах да ви изреждам числа, да ви споделя и габаритите. Новият X3 сега е с 34 мм по-дълъг, т.е. сега 4,76 м. Станал е също така малко по-широк, сега вече 1,92 м, а с 1,66 м височина пък е с 25 мм по-нисък. Всичко това в крайна сметка допринася новият X3 да изглежда по-разтеглен. А иначе между осите останало почти непроменено, а именно 2,87. А ако някой се интересува от прецизната дължина, между осието се е увеличило с точно 1 мм. Промяна в категорията от стойности, които бихме могли спокойно да пренебрегнем. Между другото, при M модела праговете са лакирани в цвета на карусерията, докато при базовото изпълнение там имаме черна пластмаса и както си говорихме при бъбреците, там също имаме тези вертикални и диагонални елементи. Но толкова за праговете. Да продължим сега към задницата. Като в движение можем да видим още два любопитни детайли. Веднъж потъналите във вратите дръжки, с които се е здобил сега X3. А пък това, което при него вече го няма, да, това са планките от пластмаса, ограждащи калниците. Крайна сметка, това сега изглежда малко по-урбанистично и по-малко рустикално, с което вече можем да устоим с нужното внимание новата задница. Wie
Ето ни вече от обратната страна на новия X3. Подобно на началото на нашето видео пред автомобила, искам да ви обърна отново внимание на присъствието на модела, защото погледнати от тази перспектива, той изглежда доста атлетичен и мускулест. Към това относително плоско задно стъкло, както и много изчистен и плосък капак на багажника. Задните светлини са нови. Тази светлинна графика с латинската буква L до някъде е препратка към предшественика, но все пак имаме и нов дизайн. И един много красив детайл, поне при M50, като слезем сега с камерата един етаж по-надолу, говорим за тази ауспухова уредба. При M50 тя е серийна в този си вид, като това не са само бленди, а тръбите действително са част от системата за отвеждане на отработени газове. Така че това тук съвсем не е менте. И преди да продължим с купето, нека да надникнем също така в багажното отделение. Още повече, че и тук са се случили някои неща. Сега при X3 имаме 20 литра повече за багаж. Между другото, това важи както за хибрида, така и за версията с DVG. Това тук е вторият случай, така че сега в багажника могат да се поберат се 570 литра вместо до сегашните 550, докато при плъгин хибрида са респективно 470 вместо 450 литра. А пък ако прегънем втория ред, който между другото е възможно в съотношение 40-20-40 да бъде прегънат, капацитетът на товарене дори нараства с 100 литра. При хибрида стават 1600, а при DVG версията нараства до 1700 литра, което си е доста атрактивно постижение за SUV от средния клас. Но преди наистина да се пренесем в интериора, трябва да споменем и този малък бутон тук, защото X3 има също така автоматично извеждащ се теглич. За всички онези, които имат желание да теглят нещо или пък искат да прикрепят поставка за велосипеди, те могат да се възползват от наличния теглич. А за хората, които понякога закачат за автомобила си ремарке за превозване на кончета, за всички тях добрата новина е, че тази кукичка може да тегли допълнително 2,5 тона. А сега вече е крайно време да скочим в купето. Съгласни ли сте? С което ви приветствам насред интериора на новия X3. И така, като се оглеждаме за първи път, трябва да кажем, че този изчистен дизайн на екстериора някак е също така привнесен в купето. Все пак цялото арматурно табло изглежда доста добре подредено и лишено от излишни атрибути. Естествено, виждаме и добри стари познати, като например този извит curved дисплей с диагонал от 12,3 инча на кокпита и 14,9 инча в центъра. Те, разбира се, не са съвсем нови. Новото обаче тук е техниката за екраните, защото новият X3 е първият модел на BMW, оборудван с най-новата операционна система OS 9. Отново е базирано на Android, но все пак с най-новата и прогресивна версия. А във връзка с арматурното табло и неговата архитектура, ето тази част се изкачва доста стръмно нагоре. За изработката са използвани рециклирани материали, за които ще кажа нещо след малко. Но преди това да споря, че тук имаме също така head-up дисплей, който се предлага като опция. Всичко това се влива в една относително широко скроена средна конзола, която включва също така амбиентно осветление. Изглежда доста фенси, но за разлика от светените бъбреци отпред, това тук е серийно изпълнение. Широката средна конзола дава възможност за множество повърхности за поставяне на вещи, отпред сградено индуктивно зареждане за смартфона, поставки за мобилни телефони и USB портове. Съответно и блока за управление със скоростен Lost EI Drive контролер, който все пак е запазен на борда. Какво друго можем да ви разкажем? Вуланът е за M50, кормилото е с 3 спици, присъединеното оборудване са само 2 спици, но всичко това по принцип вече ни е познато от серия 5 или i5 на BMW. Междувременно се настаних на втория ред, за да поговорим също и за условията на седене при тази позиция на пасажирите. Най-вече защото колата е пораснала и това тук действително се усеща. Виждате, че мястото за краката и конкретно за коленете е съвсем прилично, като се има предвид, че седалката отпред е настроена за моя ръст, а за всички, които не го знаят, ръстът ми е 1,90 м. Всичко изглежда доста прилично, включително по отношение на въздуха над главите. Пространството там също е окей, въпреки липсващите 25 мм. Панорамният покрив тук, между другото, също е само опция, т.е. огромни размери. Серийно обаче тук горе всичко си остава затворено, но който иска да има отзад повече светлина, няма проблем да си я достави чрез допълнителна заявка. По отношение на използваните материали, сега тук имаме един от многото възможни налични пакети. Състои се от изкуствена кожа и специфичния текстил, който споменах преди малко отпред. Видяхме го в арматурното табло, а отзад е използван и при тапицирането на вратите. Става дума за рециклиран материал, който допринася за опазването на природата и устойчивото развитие.
Между другото, серийно се монтират седалки, които също така се тапицират с плат, същия материал, но изтъкан по различен метод и съответно идва с променена шарка. Както казах, тук почти всичко обзаведено с изкуствена кожа, но ще се предлага също така и естествена кожа. В този случай човек може да се поглези, като си поръча опционално обзавеждане с естествена кожа Мерино. Сега обаче предлагам да се срещнем отново отпред, за да си поговорим за цени, двигатели и старта на продажбите. Нека да започнем с моторите. В началото ще се предлага 4 вида. Два бензинови, един дизел и плагин хибрид. Базовата бензинова версия получава 4 цилиндъра, между другото винаги с мек хибрид и 208 конски сили. Над него е позиционирана тази M-версия, M50, средови 6 цилиндров агрегат и 398 конски сили. Стартовият дизел отново с 4 цилиндъра и мек хибрид с 197 конски сили. А пък плъг-ин хибридът идва с системна мощност от 299 конски сили и увеличен пробег изцяло на ток. Сега вече трябва да са възможни до 86 км според стандарта WLTP, което си едно прилично подобрение. На този фон пазарният старт на новия X3 трябва да се състои още през четвъртото тримесечие на 2024, поне в САЩ и в Европа. На другите пазари моделът ще се появи от януари 2025. По отношение на цените, за базовата бензинова версия ще се изискват минимум 57 900 евро, а плъг-ин хибрида ще се предлага от 66 000 евро, докато базовият дизелов агрегат стартира от 60 400 евро. Тази кола тук, M50, логично ще е малко по-скъпа, общо ще струва от 82 500 евро като базово изпълнение, а този конкретен модел тук до нас заради опционалните екстри ще бъде дори още по-скъп. Но сега май ми остава единствено да ви благодаря. Мерси, че изгледахте нашето видео. Надявам се автомобилът тук да ви е харесал, този нов X3. Ще се радваме да споделите в коментарите. А пък, както обикновено, също така ще се радваме, ако ни оставите лайк и се абонирате. Така ще се видим много скоро отново. До тогава. Чао!